21 май, един от любимците ми, порода Apis mellifera rhodopica. Отричаната порода от някои, предпочитана от други. Това е строителната рамка. Също отричана от някои и пренебрегвана. Аз ги ползвам през цялата година. В момента са свалени 2 магазина, пълни. Покажи тук питите на се. 2 магазина пълни с акация хлеб. Сега да видим как е долу. Последната рамка е направо като за снимка. Пило запечатано на 100% от всякъде. Много пчела. Замлечени килийки. Не виждаме яйца, но вероятно има. Пило запечатано. Всякъде при излюпване. Вероятно ще се дърпат от тук няколко пити за отгод. И тук пило различно, излюпено, на ново има, тук засеменява. Не мога да видя майката, така че няма как да се види. Майки не белязвам от години, смятам, че няма смисъл. Ако се подменят през година, това е въобще напита се запечатано пило. Горе-долу е добре. Да видим нататък какво ще бъде. Прочутата родопска пчела. Тук има и прашец, има и пило, виждам. Вероятно има и младо пило. Има, аз ги виждам. Прашец. Има повечко и малко пило. Да видим нататък как ще бъде. Отново запечатано пило. Но тя тая майка спирка няма ли? Няма, тук е пълно. Казва, че нямало такива породи пчели. Родопска пчела не съществува. А какво се оказва? Че има и такова животно. Прашец. Жълт, оранжев, каквото си донесли. Марш. Някой звъни, бе? Да. Питата е пълна изцяло с Прашец. Прашец. Не е залят, не е запечатан, вероятно някакъв нов. Не знам откъде го нанасят. Отново прашец. На той трупа в магазина път подолу не слага. На 100% пълна пита с прашец. Да видим какво е. Не знам дали се вижда на камерата. Не знам дали се вижда, аз още не мога да видя. Изчезнете ли?
И Ще малко. го снимам, па не Стига знам дали толкова. се вижда. Добре. Това беше.